И здравейте хора, днеска ще пробваме тези хубави всичките напитки и още тази. Ето тези хубави напитки. Тези всичките напитки. Бяха около много заеби. Това е кокосова вода. Това е нещо с ягода и с манго. Сега ще започнем с манго. Мирише много гадно. Песен, време. 5 от 10. Даже ако мога му променя 0 от 10. Мари 5 от 10. Той най-скандалното е това. Кокосова вода за никога. Сега той ягодата. Ето и мириш на пудинг, бе. И 1 милион 10. Много е хубаво. Добре. И сега най-скандал. Хора много гадно. Мириш на кокос. Оф, как да го... Много е хубавичко. 8 от 10. Или не, 9 от 10. Това е най-гадното от всички. Мангото. Пак ще го пробваме, да. Я да пробваме. Че ще направя. И така ще се пробвам. И хора ще пробвам всичките наведнъж. Кокосовата вода. Абонирайте се за канала за част.